става. Търси го бързо да видим кой е качил този ангор. Ето го, има нов клип. Ето го пак кара колело. Я да видим къде е ходил той айлякчия. Супер, супер. Ама чакай да ме забравят да му туря и един лайк. До два не може, ха-ха-ха. Чакай и коментар ще му напиша. Даже два, три. И ще ги шерна са на всички авери да го гледат. Как да го изненадаме тоя фен? Я да му купя и супер благодарности. 2, 5, 10, 50 евра. Айде, нека се радва, нека живее, нека снима още и да си кара колелото с Още не съм станал член на тоя Митко, Митев. Я да взема и членство. Давай, Митко, снимай всичко. Бог да го благослови и всички вас да ви благослови. Бъдете максимално активни. Айде.